чувате мистериозен звук. Хо-хо. Да. Здравейте, Майнкрафт, аз съм Кичено и това е Майнкрафт. Малко е близо камерата, затова реших да така. И това е следващия епизод от поредицата ми на синглплеер оцеляването. И сега му се пишете какво ли правя пред къщата Вил. Това е точен въпрос. Това ли сте вие? Всички се чудат. Точно така, виждате, имам 4 амбрауда. И малко други неща, за които ще ви кажа след малко. Сега, значи, взел съм си един стак Roll Park чопчета, за да трейдаме ето с това вилиджерче. Тъй като предлагаме една страхотна рецепта. Вижте как се кеф пича. Не искаш ли вече? Царуляк. Да не цъкна това копче, да ще ми хъмкаш. Вече не приема тази рецепта. Та идеята ми беше да разгледам какви други рецепти имат всичките вилиджери от къщата Вил. Не искам да развия някой вилиджер, просто е така. Здравей! Така. Трябва още някой добър, да видим. Добре, това не е добър. Това с един из тези емралда за Diamond Кирка е доста готин и мисля да го обозоря. Както и да е. Та, затова след малко сега. Значи в това епизодче на Singleplayer ще ви покажа доста новищите, които направих. Като цял по света, поиграх си доста време вчера, юни ден. Тръгна да осветявам, затова съм си направил доста ето такива X-Ray машинки. Нали, знаете как работят, по този начин показва всъщност какво съм осветил, какво не съм осветил. И всъщност благодаря на тях намерих и един дънжен там. По-скоро ето тук. Къде беше? Тук някъде беше. Ето го. Ето тук надолу. Виждате, малко опасно. Така. Излезнах от друго място, защото можах да го намеря това, но после отгоре си сложих така маркир. Ще трябва да после ще следа с гребе от отдолу. И сега ще покажа също и другия дънжен, който не помня дали го така взех нещата от него. В този дънжен намерих 2 седла и тази енчанта книжка, което е доста голяма полза. Долу имаше и диаманти, между другото. А сега ще отидем и до другия дънжен. Знам, че мога така оплетено ги говоря нещата, но просто толкова много неща искам да ви покажа, че едно на друго, едно на друго идват като идеи. Но това е положението. Сега дънжена, който е там, за жалост пак е за зомбита, не мога да намеря скелета на спаунър. Доста усърдно се опитвам, тъй като искам да имам стрели. Но нещо не мога да намеря. Опа, извинявам се, малко си преместих микрофона. То дънжен тук в бренча покупах, тъй като ми бяха посвършили диамантите. И така, да не съм свършили, но исках да имам още диаманти за всеки случай, че не знам кога друг път ще имам възможност да снимам. И ето сега, тук съм си го маркирал с това. Така, интересен вид блок и yes! Enchanting книжки, Respiration, добре. Feather Falling 4, перфектно, това е цена ми трябва, бъкетите ще ги взема. Iron, Кокобин, аз това нямам джунгла наблизо, не знам дали имам Кокобин, ще ги взема. Efficiency 3, страхотно. Аре да речем, че това кобол не ми трябва. Кофичка, хлебче и още едно Кокобин, перфектно. Реших пред вас да ги разгледам тия неща. И да, сега ще ползирам малко, си събера тук мосито и ще дойда след малко. И така, общо взето съм доволен, посъбрах малко моси. 46 броя и 7, прощайте. И сега отиваме към следващата част от клипа. Така, сега, хоп, поддържам всички тия неща тук, само да ги взема. Оп. Я виме тия диаманчета, така, така са тук, колко аджиба. Аре, тази не съм я ползвал още. Няма ли Fortune, бе? Трябва Fortune. Освен този неизползвания. Кой знае къде съм го? Добре, взимам неизползван, аре са. С три блока. Едно. Едно. Сериозно ли? 3 от 3. Тъпичко, но...
Само може би се чуете откъде сме всички тия пържоли. Минало просто, направих си импровизирана ферма за прасенца. Крави и... овце. Чувате мистериозен звук? Ха-ха. Да. Защото точно ето тук, не знам дали ме чувате с тия ферми. Сложих ги толкова далече, за да изолирам именно това неприятно звучене. Там. Да, как че де? Сега отивам за емралдите. И да развиеме то виличер с диамантените кирки. Много ми е интересно какво ли ще даде. Като го развиеме. Тук имам доста емралди, които съм ги насъбрал от тия виличери там. Би трябвало са в тая къща. То, тук също има доста да ви показвам, но затова след малко. Ето ги. Прозвам всичко. Както и малко ще си намаля звука, защото... е, така е добре. Малко бумти. И не знам дали ме чувате добре, тъй като микрофона... нямам време си го намествам. Искам много бързо да ви покажа всичко и... така... няма да завивам надясно. Е, така ще мина по диагонал, но искам да виждате още. Това, което не трябва да виждате. И отиваме да развиеме това мощен виджер. Пак се бъгват чънковете. Трябва да си сложа вече наистина тоя Optifine. Къде е пич? Ето го е, ето го. Ха-ха! О! Една кирка. Две кирки. Аз се развиваме какво ще ми дадеш като следващата рецепта, приятелю. 7 за... абе, то най-мощният вириджер съществува някога, бе. Я дай кирки. А, вече не щеш. Аха, ма 10, знаеш кога? Аре ви ме, аре на лопата ще взема, аре ви ще съм пич. Току-що се оборудвах до живота с кирки и лопата. Са, ако имаш и... знаеш какво заслужаваш, са? Аре, пич си. То е 1, 2, 3, 4, 5, 6 кирки. Ето това аз наричам добра сделка. Супер много се кефа. Това ми спести 3, 6, 9, 12, 15, 18 диаманти. 19 плюс лопатата. Това си е... страхотно просто. Верно, че ми за всичките мроди, но смятам, че си струва. Да, вижте колко тучите имам за енчантване. О, къде отиде кончето, е го е. Да. Да. Не развихме другите вириджери, ама сега как да не взема толкова много кирки? Не може. Така. Тяме вече към следващата... момент, който ще ви покажа. Все пак, какво избирате първо да ви покажа? Дворно-коничната или новата хобит къща? Ами, аре хобит къща. По-скоро новата част от хобит къща, опа. Към... то не е нищо специално също, но мен много ми харесва как изглежда. Вижте, това е новия вход. Като е тук, вероятно ще има продължение, не съм решил още. Но като цяло, планината идваше така до толкова по-гордо. Това всичко го изкопах навътре. Това е тоя workpit, малко го преполових. Ето, 4-5 блока навътре съм изкопал. И ето как изглежда. Това ще е като някакъв staircase, като някаква стълбичка, която води нали надолу. Виждате, съвсем тривиалния дизайн, само че този път е малко по-урелефено, т.е. малко по-различно е. Вижте, не е директно само един блок да държи дърта, ми тук първо един блок е така, държи тия подпори, след като тия подпори с допълнителен блок и стана доста добре. Едно ми харесва как изглежда. Супер балансирано, равновесено. Тук още не съм решил е това какво ще е. Тук не съм решил дали ще има стълба нагоре, дали това тук ще го развивам като някаква тераса или нещо такова. Не знам, не съм го решил. Също така, вижте, малко подмених тук басейнчето, логовете ги обърнах настрани, смених пода с лампите ги вързих отстрани, защото ми харесват повече така. Тук още нищо не съм направил в тия стаи. Не мога да реша със сигурност дали едното го направя като баня, примерно, в баня, в
платина или да го комбинирам с склад или уражение, както ви казахте, или за брида на пошенки, не знам, лаборатория ли, лаборатория, лаборативница ли, наистина не мога да преценя. Затова, моля ви за още една помощ в коментарите, моля ви се кажете ми тия две стаечки, дайте ми пак идеи, тъй като не мога да реша. Аз имам някакви идеи, но тия идеи, които аз поделям и вие ги повторите, тях ще ги изпълня със сигурност, надявам се да. Аз съм сигурен вас някакво да съмнявам. Затова моля ви, дайте в коментарите какво да сложа. Тук чува се да бъде, дали да бъде баня и портална стая, дали да бъде работилница и лаборатория, дали да бъде уражена и още нещо. Моля ви, дайте по едно мнение в коментарите, наистина ще ми помогнете. Надявам се да изгледате тази част от клипа, тъй като знам, че някои превъртат, но се надявам, че хората, които го видят, ще напишат в коментарите мнението си. Ето както изглежда входа и отвътре, как изглежда по-скоро. Бе време си поиграх, няма какво да се лъжиме. Наистина ми харесва как става. И ето сега тук не знам също какво да продължа, дали да бъде пак някаква да... като този тип стена, тераса, като втори левел на града, дали тук това цялото да бъде едно стълбище, тук още едно стълбище, или тук посредата на голямо стълбище, пък тук да има друга тераса, някакво оформено. Не знам, не мога да преценя. Тук бях направил първо стълбище, но после се чудих дали да го правя още това стълбище, да не го ли правя това стълбище, не знам. Както тук сега отгоре знам, че нищо още не съм направил, но това е защото имам доста мощна идея. Винаги тук съм казвал, че толкова основно съм го сложил рандом, но всъщност това не е така. Сега ще ви разкрия самата истина. Този голстон тук има специфично местоположение. И този голстон ще се окаже център на моб система, която ще се състои от 10 етажа. Така, ще стига до около 150 блока височина. За да може да си събирам лут, а и също така, то няма да е просто една моб система, някаква грозно нещо с ето такава форма, квадратна, нали, такава с пресет 150 блока, ами ще бъде облицовано като гигантско, огромно дърво, вероятно от тъмно дърво, може и от обикновено дърво, зависи какво преценя. То се отвързва, маняк. Та гигантско дърво си представете, примерно 190 блока високо, огромно, и ще покрия цялата хоббит къща, като всъщност в самите му корени ще бъде хоббит къщичката. Това реших, представете си ето как ще идват колония, така, от тук колони, от там колони, надолу ще стизате, така ще се цак. Ето ще има огромен прозорец или ще има тераса, вероятно, затова съм го ставя по-флатното, по-така, като устремено. От тук ще идват други колони надолу, е тук със сигурност ще има колони. То просто си плаче да сложи ни колони от тук. Както и от тук задължително просто ще има някакви колони. И си представете о гигантско огромно дърво, дебело, мощно. Да, това е една от големите тайни, които разкрих за хоббит къщата си. И цялата идея на хоббит къщата беше замислена точно за да бъде моб система. Така. Надявам се да ви хареса разкритието на тайната. И сега минаваме и към следващата част, която искам да ви покажа. А именно... О, само секунда. Да видим. Дали съм осветил? Така, добре, тази пещера беше осветена. Осветих, тук отдолу светях малко натам. Значи имаме натам, досветяваме доста... Тук има осветени моменти, тук. Ето го дънжена за паяците. Но като цяло, ало, е тук има, ало, колко много крипъри, ужас. Да, тук трябва да се осветява много. Ще го осветиме, няма страшно. Добре, сега преминаваме към конюшната. И виждате, направих дворче, иновирано. Не е нищо особено, още не е завършено, но имам някакъв напредък. Не съм решил още точно как да бъде, затова не съм го и довършил. Защото не знам дали тук искам да има излъз към Файзор, дали ще го включа Файзор към двора. Но сега направих малко компактно и готино дворче. О, тук е бърво. А, така. И това всъщност представлява голямата джанка. Или големия ствол. Стожера. Нали знаете, едно време в старобългарските къщи и като цяло домове, традицията е повелявало в двора да има едно голямо дърво, което да
крепи поколенията и то да бъде всъщност център на семейството. И точно ще направя препратки с българските традиции и поставих едно такова дърво, което да бъде стожер на семейството или като в случай на конюшната, тъй като това е семейен бизнес, примерно. Как ще да навлизам много във филма? И ето, виждате, докарах малко кончета, бриднах, нови кончета се получиха, нови видове всяка сортове. Виждате какви са готени. Не, някои имат седла, други нямат седла, тия трите, примерно, четирите имат. С другите нямах седла, затова не съм слагал. Тук, опа, това къде пръвиваш? Шугаркейн. Тук вътре, виждате, сложих магаренце, кончета, тук там е. Това черното, тъмно квято много ми харесва на мене. И ето, тук се влизаме към самото творче. Като, о, тук е доста тъмно. Трябва да измисля осветление, още не съм определил тук с какво ще бъде осветлението. Затова да слагам време на торчове. Тук виждате има такава поизоставена пътечка до барачката. Има, опа, има от новите цветенца, виждате. Има от двойната трева. Двойната трева, двойна високата трева предава страхотен детайл. Особено като човек минава по грена, има едно мекеф. Изглежда много така рандом, много готино. А всичко, което изглежда рандом, естествено изглежда красиво. Така, е, тук също има някакви части от пътечка, пак двойни. И виждате, има през гордо еднакъв брой бокове по един фенс пост с торч. Тъй като точно не съм определил как ще бъде осветлението. А и все пак не искам само да имам торчове по земята, да е нещо по-да така хубаво. Но, това е като цяло. О, след тия кончета, между другото, имаше едно много добро конче. Не съм сигурен кое беше. Е това май. Да, е това блокче. Това блокче. Това конче мисля, че мога да скача 4 блока. Даже 5. Не е много бързо, но е класно скачаче. Класен джъмпър. Ай кое? Така, мога влизаме в екшън. Сега току-що между се качи епизода на Hexit, който също снимах днеска. Тоест, точно преди да снимам, в момента снимам синглплеера, а то преди половин час снимахме с фризича на Hexit. И да, побихме се доста стабилно. Ето виждате. Без проблеми се качи на 4-те блока. Даже не знам дали го напънах на макс. Ами, дали може без макса да се качи? Да. Значи скача 4 блока и половина, ако не се лъжа. Бе готино конче, със сигурност ще го използвам в някой друг прит, за да получа най-мощния ком. Друго, какво исках да ви кажа, исках да ви честита всъщност първият учебен ден. Тъй като в епизода на Hexit забравих преди малко, просто не се сетих, че не се образих, че вече сме почнали училище. И ви пожелавам една наистина много успешна, изпълнена с много приключения и готини моменти учебна година и ви пожелавам наистина да се забавлявате, да също така да учите, да обърнете внимание на образованието, тъй като в днешно време без образование не може, освен ако не сте елитен спортист. Но пак спорта е до време, докато образованието. Да, знам, сега не искам да звуча като балови, но това си е така просто. Едно рано късно се осъзнава. Как че да, се върнем към епизода, стига съм говори глупости. Ето това тук пъче си направих нещо като маркир с пълно граво горе-долу, как ще върви пътя. Тук ще има ферма за животни. Тук ще продължи към селото и града. И тук ще има разклонение също на пътищата. И идвам след малко да ви покажа следващата част от клипа. И ето, тук не сме идвали от доста време. Това е Недъра. Аз си го пресъздадах, защото нещо ми се бъгне и го изтрих и го създадах на ново, но то същите места се създават просто според новите опции. Както виждате, има доста... Опа, че да ударя някой пигмен, че ме отрепя. Има кварц, глостон и така нататък. Пак същите залежи. И сега ще видите, може би, каква е тази стълба. Ами точно така. Ще си правя база в Недъра, в тавана, тъй като искам да е по-сигурна, нали, да не е долу, да може да си правя тунели спокойно. И тази стълбичка всъщност води до новия портал, който направих. Тъй като сега знаете, че сме на снапшот
И на този нов снапшот всъщност аз ще мога да си направя друг портал. В смисъл, този портал тук съм си го направил, нали, нормално, за да влизам сега. Но ще си направим отделен хоббит портал, който ще стане последния начин. Мисля, правя гигантски портал. Представете си, че правя. Абе, всъщност, защо да не ви го покажа? Ето сега, например. Ето, пренесахме се в креатив свят, за да мога да ви покажа пример за такъв портал. Примерно хоббита, речеме. Не съм го тествал още, но толкова мисля, че ще ни стигне. Даже и това не е много. Аре. И аз не знам точно дали стане как си го представям в момента. Но... да речеме Flint and Steel. Както знаете, вече му правите доста големи широки портали. И само на секунда да изключим това чудо. Така. И сега вижте какво се случва. Правим си цак. Тук слагаме слабове, примерно. Може така. Нали. Но може да си направите както искате и обикновен. Мисля, даже няма какво да ви казвам както искате да ми направо, ще направим обикновения, да видим как би изглеждал. Евентуално. Ето така. Нали, това е съвсем примерно. В момента, което правя. Но ето, както виждате, в случая ще е по-добре, ако качим един блок. Затова няма да е тук, ми ще сложим ето така. Ще направим пак същата процедура. Аре, да. Тук пак ще сложим. Изглежда малко по-рамкирано, разбира се. Ето така. Сега си изглежда баш като портал с такава форма. Не сте ли съгласни? И сега цак. И запълвате рамките. Примерно, съвсем ми казвам пак за 30 път, че това е примерен вариант за един хоббит портал. Вижте, не е ли съвършен? И тук слагате при настовички така. Или слабове, или каквото искате, но това си един истински. Съвсем легит хоббит портал, който си бачка. Никой не съм създавал недър в Creative World. Дори не е флатната, да. Ето, съвсем работещ нормален портал. Но, опа. А, ха. Да, съвсем очаквам бъг в Creative свят. Но това е ваша идеята за един хоббит портал. Представете си колко готино би изглеждало, да. Така, върнахме се след това показно. Ще бях трябва да го правя тук, ама сетих, че нямам дървени неща и затова реших просто да влезна в едно клините си. Че не да ви покажа. Тук вече съм започнал с купаването на базата си, вече бъде висока горе-долу. Ето толкова, там до бедрока. И ще го облицвам, ще направя някаква базичка, нали съвсем така тривиална, готина, пичовска. Да. Еми, майнкрафтъри, мисля горе-долу това да бъде това епизодче, тъй като вече времето ни притиска, вече 25-та минута примерно. И за да поддържам качеството, няма как да стане по-дълги, това няма колко пъти да постигам вече. Имах идея да започна да правим едната стачка там от хората, ще ви покажа как би изглеждало, но ще ми трябва поне 15 минути, а такива ти мога си позволя, тъй като клипа ще иде към 40 минути. Затова просто реших да не почвам нищо, тъй като ако почнеш ще е много малко, а пък няма и да се получи хубаво, тъй като знам, че времето ще ме притиска, затова предпочитам да си го направя на друг епизод. Този епизод ще се получи малко по-така като показващо, малко по-като ревю, като споделяне на идеите ми с вас. Но доста време си поиграх да ги направя всичките неща и да знам, надявам се да ви хареса, а и както всички знаете, току-що в този епизод разкрих тайната си за цялата хоббит идея. И да, напишете моля се в коментарите, какво мислите за тази идея за това дърво на живото, за това на живото. Дърво на живота, за този център, около който ще се изгради цялото
цялото развитие ще бъде около това дърво, тъй като във всеки един момент, всеки един чънк искам да бъде зареден от то, за да му се вижда първо от всяка на точка и второ, за да работи моб системата от всяка на точка. Тоест това е целият замисъл на този симпер свят, затова се казваше и хобито целяло. Защото всичко се върти около тази моб система. Да, да. Това е бил целият замисъл. Та, моля ви се, пишете в коментарите какво мислите за това хоби дърво, за тази моб система. Моля ви се, кажете и какво мислите за тези стаички, дали да бъде баня и портална зала, или лаборатория и работилница, или enchanting room, или... Не знам, моля ви се, дайте идеи, тъй като от миналия път дарахте страхотни идеи, но не можах да си избера. Не можах да избера тази, които най-ново да ми допаднат. Всъщност избрах няколко и сега току-що ви ги изредих. Затова моля ви, напишете отдолу в коментарите за всичко, което ви питах. Наистина ми помагате по страхотен начин, така, тъй като такива решения доста трудно взимам. Малките решения най-трудно ги взимам. Големите веднага ги взимам, малките, както виждате, не детайлно. Много трудно мога да преценя. И затова търся вашата помощ. И това беше от този епизод. Ще се видим следващия. Чао!